Здравейте, приятели, аз съм Петко. А вие слушате и гледате Рацио Уикли, седмичният подкаст на Рацио за най интересното от света на науката за изминалата седмица. Днес с, щака е моя гост с водещият на предаването Никола Кереков. Ще си поговорим малко за еволюция за зеленчуци и за всякакви интересни неща. да се надявам, приятели вие да използвате нас като инструмент за една ускорена интелектуална еволюция. Това изобщо е не прозвуча претенциозно. А, но, а, да, предполагам това, което се опитвам да ви кажа, че в случай, че сме ви полезни, ще се радваме, ако ни подкрепите в сайта patreon.com на черта RACIOBG, да се абонирате, ако искате да получавате на време, овреме нашите най-нови епизоди. А, и друг готин начин да ни подкрепите, разбира се, да си купите билети за нашите събития. Никола, предстоят две Готини събития. Само след няколко дни ще се срещнем с истински астронавт. Майкъл Алегрия е от Axiom Space. Ние тук на гости. Един ветеран в космическата. в космическия. В как, космическите пътешествия, нека да използвам тази В космическия бранш. В космическия бранш, да, не, не, в космическите пътешествия. Да, човек има над 10 излизания в открития космос и е един своеобразен, също не своеобразен, съвсем реален рекордер по престой а, на човешко същество в открития космос, забележете, приятели. А, на сцената... И имало време, има е възможност да се зърцава. Абсолютно, най-вероятно с известен ужас, комбинация от ужас и възхищение. С със сигурност. Да. Дали това е страшно всъщност, може да попитате и самия, самия него. Събитието е на 26 июни в 19 часа на сцената на Момнарника, една страхотно открита сцена, на която, приятели, може да доведете и вашите дечица. Отбелязвам само, тъй като това е рядка възможност наистина децата ви, които се интересуват от космоса или пък дори да не се интересуват от космоса, вие да имате амбицията да ги накарате да се интересуват от космоса, да се срещнат с един истински жив астронавт. Усещам подходът и с децата, Петко. Да, усещаш ли? да. Малко, малко, да. Подхода ми е индоктринация, Никола, индоктринация, нищо ново под слънцето. следващото ни съвети, приятели, ще се занимавам малко повече с фундаментална наука, ще си говорим кът, за а, пфф, така, енергията. Всички знаем максималта, че енергия никога не се създава и не се губи, или това е така наречения закон за опазване на енергията. А, тя просто постоянно се трансформира. Ние, никога с теб няма да умрем, а просто ще сме в друга форма, нали така? Но, Слава много, Богу, не се случи, нали? Направо всичките ми проблеми бяха решени. Отърсих се от тях. Много се радвам, никога Едва ли. Добре, но все пак, ако се чудите какво за Бога е енергия тази, иначе толкова всеобхватна и всеобхватна дума, на която или в всякаква конкретика, ние ще сте пуснем именно в тази конкретика на 2 юли. Mm -hmm. да, отново на открита сцена, сцената на кинокабана от 19 часа. Ще се радваме много да се видим наживо. Знаем, че а, една немалка част от слушателите ни или хора, с които съм се каз, срещнал по повод и без повод, много често ни казват, че слушат нашия подкаст или гледат нашия подкаст, ама никога не са идвали на събитие. Ето. Чудесна възможност. Да, чудесна възможност. Двойна да... възможност. Не всеки ден астронавти идват в България. Нали? Това е едно на ръка, да. И не всеки ден имате привилегията да ме видите в плът и кръв, нали? Не, ех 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 ех. Ех ех ех. Край, Е, Казах ще ме се сипат в коментарите. Ти! Ние сме тук заради Никола. Всички сме тук заради Никола. Обикновено обратно. <към> но да. Нищо подобно, Никола. За теб сме тук днес, приятели. Аз вече анонсирах, че ще си говорим а, малко за еволюция. За това как някой... Доста за еволюция. Доста, доста за еволюция. Нес, епизод мисля да го посветим на това. А, така. Ще я да кажа, че е фундаментална сила в природа, която е грандиозна глупост. Всъщност това е механизъм, по който се разгръща живота и се променя и трансформира. А, при все че не знам, Никола за еволюцията, май има много повече доказателства от това, от, от, от други така, привидно неща, с които сме наясно. Тя е една от най-добре установените всъщност научни теории. Mm -hmm. Дори и думата теория често пъти остава неразбрана. Нали, хората често пъти си мислят, че като се каже, че нещо е теория и че mm -hmm. това е едно приблизително така обяснение, нещо, което звучи правдоподобно, но не е на 100% сигурно. Е, еволюцията не е баш едно от тия неща. За еволюцията сме също толкова сигурни, колкото и за това, че а, обикаляме около Слънцето или че Слънцето изобщо го има. Но, нека да се впуснем малко в спецификата, Никол, на еволюцията. Какво си ни подготвил за начало, приятели? Ами, днес ще си поговорим, Петко, за някои по-такива интимни... Oh. По-интимни неща от кухнята на еволюцията, така да се каже. Yeah. Интимни подробности за това как протича еволюцията на всичките нива, включително на микронивото. И mm. това Говорим вече за съвременната ни концепция на, за молекулярната еволюция, според която генома на всички видове се променя с течение на времето в отговора на различни промени, които настъпват в околната среда и разбира се в следствие на, в резултат на различни мутации, т.е. такива инцидентни промени в Генетичната в последователността, в генетичния код да. на съответните а, същества. Про последствие на да. това, някои животни еволюират по-бързо от други, често тези, които имат по-кратък живот, обикновено еволюират по-бързо от тези, които живеят по-дълго. Това е отдавна известна зависимост. А, но оказва се, че някои видове почти напълно отказват да еволюират в продължение на милиони. Десетки милиони, а понякога и стотици милиони години, петко. Това означава, че нямам натиск от средата, вероятно или е, сега тези, ще тези животни са добре известни от нас като така наречените живи фусили. Те са представители нали, животни и растения, принадлежащи към таксони, които най-често са почти напълно изчезнали в наши дни, с изключение на единични, един или два вида, които са останали в Някой... даден род, семейство и така нататък. А акули... онзи ден ми пръснаха главата, между другото, откъде си говорих с един от гостите ни от пролетния mm -hmm. форум на Рацио, извинявай, че те прекъснах, който а, каза, че акулите, не акулите, за акулите ли говориш, Май, бяха акулите, че акулите с в океана такива каквито ги познаваме и днес mm -hmm. от преди да е имало дървета. Абсолютно, абсолютен факт е това. Акулите, групата на акулите, а, нали хрущялните риби и конкретно акулите са пример за такава да го наречем живофосилна група, но тъй yeah. като акулите дори в наши дни все пак са доста разнообразни. Имаш mm -hmm. няколко стотин вида акули. Не можем точно да ги числим към, към най- нали фусилните видове. Има mm -hmm. определени акули, например гренландската акула и една друга дълбоководна акула се смятат за такива видове Жив фусили. фусили. А, защото наистина те са представители на таксони, които в наши дни не съществуват. А, нещо, което обединява всички тези видове, а, живите фусили, е, че при тях се наблюдават много малко изменения в сравнение с фосили на техни предшественици от предишни геологични ери. Представи си точно това, за което говорихме. Копваш някъде, където имаш отдавна вкаменени видове и ти виждаш същото нещо, горе-долу. Да. То може да не е 100% същото, но е много-много-много близко. Почти идентично. Почти идентично, точно така. Такива примери за такива животни. Нали, акулите ги споменахме, някои двойно дишащи риби, например, всички двойно дишащи риби всъщност са такива, а като за характерно за тях от самото име, нали, можем да кажем, че те имат и хриле, имат и доста примитивни бели дробове, като се смята, че те са били едни от първите гръбначни животни, които са излезли на сушата. Крокодилите са друга група такива а, доста Характерни живи фусили, като се смята, че те не са се променили от а, крокодилоподобните животни, които са се срещали преди властването на динозаврите преди 230 милиона години Петко. Тогава пак е имало подобни животни, М -м. такива а, с бронирана кожа на. Да. на такива люспи, скам, люспи... да люспеста, с крака отстрани, сравнително ниско тяло, които доста добре спрят и на сушата, пък във водата се чувстват още по-приятно. А па после па ние сме върха на еволюцията, сме на около от има няма милион. Нали, тук си да. говориме на някакви стотици милиони години. Други такива животни са циоликантите, това са ни много интересни риби, туатарата, за коя сме си говорили преди, подколовидния рак, той от който се спомняш ли си, дето се добиваше един специален, а, едика... от вас нещо. да, това е да, да с синята кръв. А, точно, така. Да. А наутилосите са такива, то е едно с една черупка, такова, много подобни на наутилосите животни са властвали пък а, преди едно от големите измирания, където буквално всичко умряло, само наутилосът оцелял. птицечовката, а памите цикъс са такива. Всъщност, фикасите, освен че са нали, такива естетически растения, които гледаме общо взето с естетическа цел, радваме им се, но те са всъщност доста рядки в, в природата. А, всички тези видове еволюират малко или много в отговор на промените, които се случват в околната среда непрекъснато. Нали, всички знаем отдавна известния а, израз, че единственото постоянно в живота е промяната. Това е, се е случвало винаги и винаги така ще бъде. Никога не мога да стъпиш в една и съща вода. Обаче, един таксон, така наречените леписос... леписостиди или гарове, се оказва, че еволюират поне три пъти по-бавно от всички познати живи фосили, които изброихме до сега. Три да. пъти по-бавно еволюират. Сега, въпрос веднага към тебе. А могат ли според теб различни биологични видове да се размножават помежду си? Е, не е то от дефиницията на различни видове, че не могат да имат а, плодовито поколение, нали така? Какво беше? Точно така. Да, това да. е част от дефиницията на вид. Обаче, а, изследване на геномите на тези конкретни риби. Uh, които очакваме uh, Жоро да ги покаже на екрана, защото те са всъщност и доста интересни на да външен вид, и забати и грозни същества. Uh, та изследване на геномите на тези риби показва, че макар да са се обособили uh, като отделни биологични видове преди повече от 105 милиона години, те не само могат да хибридизират помежду си, но и поколението им може да се размножава. Остава плодовито, което е много странно, нали? Въпреки, че са различни видове, те се хибридизират, размножават се помежду си и отделните им поколения остават, могат да остават и те поколения, което е хибридно по първо, своята същност. Първо мога да се обзаложа, че такова нещо сме показали в епроветка на един от рациофорумите. Така ли? Мисля, че те са да, много като интересни. правихме изложба от Punal. Нямаме, в България музей. нямаме гарове. А, Не, но, има, но мисля, че имаме в епроветка. Ами, от, от с, приорът, с, с, със сигурност така. го има, просто защото те са наистина забележителни. И живота. второ, защо? след като, не знам това, кога сме го установили като факт, че те хибридизират. Съвсем наскоро. съвсем скоро изследване това... показва повече детайли, отколкото сме знали за тях преди. Това значи ли, че сега ще ни се промени таксономията и няма да ги наричаме отдални видове? Не, не, сега ще разбереш. Всъщност, както казахме, те са възникнали преди повече от 105 милиона години. Тоест, .е. те са се обособили като отделни видове и родове Отделни ага. животни. Около 30 милиона години преди Тиранозавър Рекс да е заживял щастливо на Земята. Сега, тези видове гарове или леписостиди обитават горе-долу едни и същи хабитати, отделните видове. И понякога се оказва, че те могат кръстосано да опожат едни на други яйцата си. Като според учени това е характерно, те са обитавали същите тези хабитати и преди. 100 милион mm -hmm. А, Сега странностите, обаче, при тези риби не свършват до тук. Сега обикновено, когато различни видове хибридизират успешно, поколението им има относително смесени признаци и на двата вида, нали? Да. Смесват се характеристиките и те са ни такива леко хибридни. Например, мулетата приличат на коне, но са и доста силни животни, по-малки са от коне, и така доста повече приличат на магарата, като ги гледаш в главата. Особено по темперамент. Да, не. като по темперамент, безспорно. И... Лайгарите пък приличат на леко реирани, дебели лъвове. А да, това е най-. Аз първият път, като видях лайгър и си помислих, че е някакъв грозен фотошоп. Това буквално разбрах преди Айте, дед, в, в... На две години, че ги има. Нормално, в, в, в дивата природа не могат да се срещнат. Да. Общо ето това в плен се, да. се случва. Но при тези хибридни животни, които, както казахме, те естествено се образуват в природата и нямат сериозни последствия за това, че се хибридизират, при хибридните гарове хибридното поколение почти не се различава от единия от родителите т.е. гените на един от родителите надмогват на 100%. И, и, той прилича на един от двата вида повече. Ха. И не носи почти никакви белези на другия вид. Много странно. Сега учените смятат че всички тези особени характеристики и особено бавната им еволюция се държи на изключително ефективна система за поправка на ДНК, която се наблюдава при тези животни. Айде да си откраднаме те. А, вече Анжел, виждаш приложението, на нали? Сега всички организми имат такива клетъчни механизми за поправка на ДНК, благодарение на които случайните мутации могат да бъдат поправени преди да нанесат непоправими щети в генетичния материал на организмите, а в последствие и на целия вид, ако, бъдат, ако се предадат на поколението. Сега при някои. Животни те са по-сложни, отколкото при други животни, където те са по-прости и съответно понякога работят по-добре, друг път не, чак толкова. В случая при тези животни обаче те са брутално ефективни и много точни и при тях почти не се наблюдават мутации. О, вау! Много по-рядко, отколкото при всички други видове. Ма това верно трябва да го откраднем, това е супер. Това е, Петко еволюционен механизъм възникнал при тези животни с цел те да се запазят в еволюцията си, да не се Фу. променят. Забележи, самата им еволюция върви по посока те да не се променят, което е много против логиката на еволюцията. Ама нали? то това и предполага, че тяхната среда не се изменя драстично, защото те иначе ще измрат, ако нямат способността да се променят. Абсолютно. Абсолютно. Много правилно се ориентираш. а Сега, а, точно това и Теорията на учените, че причината за тези необичайно ефективни системи за поправка на ДНК е точно в факта, че гаровете не са се променили в продължение на милиони години и съответно не са имали нужда. Не са имали нужда е да променят. Е къде живеят тия същества? Ми, живеят а, в, а, в реки, в. А, в наблюдават се в най-различни в такива леко солени. Е ага. Има ги в сладководни, има в леко солени. Е, как бусени. не му се смени, смена средата? Това е река за Бога. Нали? нали? Много странно. Много, много Ха. изумително, странно по, по своята същност. Сега, те живеят, сега казваме, в сладки, солени води, в студени, в топли водоеми. А, яйцата им са отровни за други видове. А, имат много здрави люспи, съответно са много трудни за хищници да бъдат а, изядени. Някои от тях могат да живеят много дълго, до 100 години възраст могат Кво? да докарат. Ти, е Ти са супер странни <същността> животни, нали? но изглежда те са намерили идеалната правилната форма и са намерили е, е, еволюционната формула за оцеляване и в този случай еволюцията решава проблема ми. Нещо, което работи в продължение на милиони години. Защо трябва да се променя? Егат. Нацелил си на хляба мекото, ми там ще си останеш. <laughs> Ако можем да кажем, те са хванали Дарвин за да. шлифера. <laughs> <laughs> Дарвин Сега, бил в шок. Обаче, гарровете са много интересни, защото те оборват до голяма степен и начина на мислене на много хора по отношение за това как работи еволюцията. Еми да, то противоречи на половината на Ами, това е защото, я знам за ние, защото много хора гледаме на еволюцията по много неправилен начин. Ние гледаме на нея като един насочен процес, който има някаква определена крайна цел. Е не, той е. Произ... Той, Например, той е непроизволен процес, който се базира на произволни мутации. Нали, в смисъл, на, като подбора като... На, да, на случайни мутации Да, в смисъл подбора, подбора е непроизволен, а мутациите са случайни Абсолютно случайни, да, точно да, така да. Ето например можем да вземем пример жирафите, които не са развили дълги вратове, вратове за да могат да стигат по-високите листа на дърветата да, от... Защото ние, гледайки го от сегашна гледна точка, нещата изглеждат очевидни за да, това. Да, е. да. Но всъщност не е било така. По-скоро, благодарение на естествената вариация на дължината на вратовете, вратовете при отделните индивиди, при праисторическите предшественици на жирафите, а, еволюцията и по-скоро естественият отбор е дал предимство на тези с по-дълъг врат, защото са можели да стигат по-нависоко и съответно mm -hmm. да стигат повече листа, с които да се хранят и да оцеляват. Което пък е позволило на тези жирафи да се размножават по-успешно, имаш повече достъп. Обаче, пък дърветата, които са ги ядяли, са започнали да отговарят на това и да почнат да растат по-нависоко. Да се пазат от жирафите. Да? И това е притиснало. И жирафите да преследват, и тази конкуренция между отделните белези. Т.е. тя не винаги е толкова насочена, колкото ни се струва, да. ами е продукт на конкуренция на взаимодействие с друго видове, взаимодействие с средата, която среда не винаги е праволинейна. Тя може и много рязко да, да се промени да. в много нелогична посока, при която животните с дълги вратове, например, да изобщо да не са. Да. Да, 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 това да не им дава никаква полза и с течение на няколко десетки поколения този белек може да отпадне. Да. Та, тази сутрин точно прекарахме една леката закуска и приятна с децата. Реших, че им позна нещо от география, където вървеше. Днешна от Geographic също е страшна кофа напоследък, може да от, от трен, ново да кажа. време. От ново време е тотал щета. Да, от време. Много рядко, нали, измежду из реалитите припочвам. от време на време пускат да. там по нещо. Та, едно от тия неща беше за гепардите и наблюдавахме как нали, гепарди се опитват да хванат едни, антилопи. Точно тогава се наложи да си разказваме с, нали, с по-малкия ми син. Mm -hmm. Да му разказвам точно този процес на еволюция, нали, защото той питаме как антилопата е почти също толкова бърза и по-бърза дори нали, mm -hmm. в много от случаите от, от това и дали трябваше да му разкажа точно за този процес. За отношението на от хищник жертва да, да, да. и така наречена точно така наречената Да, и разбира се, нямаше нищо по-хубаво от това в 8 без 15 е непосредствено преди градина той да види как група гепарди, което е нетипично за тях, защото обикновено те по единици ловуват, но група гепарди разкъсват а, една, една, антилопа и той mm -hmm. си остана така с кокорените силен, очи. Силен, Аз си казах, hey, това е силен урок. Силен старт сине. на деня. Отивай, отивай сега да знаеш, че природата е Метал и така. <съйдите> <съйдите> да, така. Извинявай, прекъсвай. Бърби и да... разкъсвай нещо. А, <съйдите> Не беше това урока, Никола. Разкъсвай <съйдите> <съйдите> една кремвишка. <беш. съйдите> Те вреденят едат по-яки работи, между другото. <съйдите> да, да, надявам се. Много, много, много здравословно, да. да. А, а, до Докъде бяхме стигнали? Продължаваме с еволюцията. Така, добре. И ще да е си говорим за един по-такъв съвременен и по-разпознаваем вид. Не съм сигурен, че кой знае колко разпознаваем. Става дума, Петко, за якутските коне. Якутските коне, Никола. Да, това са Д конете. Добре познати на всички. Конете, да. които биват отглеждани в Якутия в момента. да Не говориме за якутски диви коне, защото такива няма. Да, говориме за тези, които съответно хората, живеещи в тази зона, които те какви би трябвало да се водят. Инуити... Не, че ни чукчета. Да. Майче са си чукчи. Якути. Не, Яку... знам, Якути. Не, съм, не съм сигурен, да, но си да. има там някакво. А, иначе, да, за да разясним, извинявайте, вероятно ще обидим хората. Кои нали? но... са готини. Те са много, много особени. В смисъл... Прилича на пони. Прилича на пони, но е доста пухкаво и така козината, виждаш, че в дълбочина е кафява, но външната и част, тази, която е най-накрая, сякаш е заскрежено животното. Да, да. Но всъщност това са тънки, бели космици, а, които му пазят топло доста мека козинка. Ну, яко, да, само тегаво, че, че живея в Якутия. Е, а, да ви... уточним, да, Якутия е... А... Вижги какви са, са? И, са, и са разноцветни. Много са хубави, наистина, да. Да, за хората, които ни слушат, може да видите в последствие, да потърсите в Google Якутски кон, yeah. за да видите, наистина, доста, доста симпатични. Якутия животни. беше република в рамките на Руската федерация, Сибир, студено, с големината на Европа. Да, не най-мечтаното е най място за да, живот от друга да. страна. Сега, а, не, а, защо отваряме темата за якутските коне и с какво са толкова специални? Ще си говориме, понеже преди малко говорихме. За какво говорихме? За животни, които не еволюират. Които целенасочено не еволюират и целенасочено са развили молекулярни механизми, които да намаляват скоростта на тяхната промяна. Те искат да останат същите. Сега ще говорим за обратното. Ускорена. За животни, при които тази еволюция е многократно по-бърза, отколкото сме свикнали и отколкото природата и това, което ние хората знаем и разбираме за еволюцията, разбираме. Сега. А, само да уточним, якутските коне ги има в дива форма, нали така? Няма ги. Няма ги. Еми, те диви коне няма, само коня е на преживалски. Хубава работа. Коня на преживалски. само това е най-близкото. Не, не, не съм сигурен. Някъде в Азия. Да. Стига но... бе? съвсем ли няма диви ми, коне? Няма. смисъл, но, има подивели питомни, но да, да. предшествениците на конете или сме ги избили, изяли, или опитомили. Да. Okay. И само преживалския кон. Само mm -hmm. то останало. А, тъ, по отношение на това с каква скорост еволюират животните, няма правилен отговор. По-скоро -по правилният отговор еволюират с такава скорост, каквато им върши работа и им осигурява най-висока оцеляемост. Сега съответно тази скорост зависи от много фактори. Средата на живот, наличието на мутагенни фактори, например, радиация. от слънчевата радиация, от различни химикали, включително нали, някои бактерии, които биват третирани с различни химикали. Брато, ако ми кажеш, че там еволюират по-бързо, защото и и тия неща всичките са налични, защото Русия, нали, в смисъл до Челябинск, <laughs> там кой знае какво се случва, ще Припадна просто, не, не, просто това не, не е лошо. Защото Русия е една по-добра -по държава. Там всичко се случва по-бързо. Та, дължината на продължителността на живота също а, е важна за съответния вид. Големината на неговите популации, колко голямо потомство оставаш. Колкото по-голямо потомство, нали, толкова по-бързо е еволюцията на съответния вид. Но като правило се смята, че животните с по-кратък живот, по-малки популации и живеещи в по-екстремни условия, еволюират по-бързо. Защото имат нужда. Да. За да оцеляват. Сега бозаниците не са първата група животни, за които се сещаме, когато мислим за бързо еволюиращи видове. Аз, примерно, се сещам за бактерии, които еволюират устойчиво срещу антибиотици. Да. Което може да стане в рамките на буквално няколко поколения и разбира, и няколко дни. Да. Никакъв проблем няма за една бактерия. А, обаче, якутските коне явно са решили да ни опровергават това отношение. Като учени от два руски изследователски центъра за изучаване на животните, наскоро публикуваха изследване, което показва, че тази специфична порода коне, типични за Северен Сибир, са еволюирали по начин, който им е помогнал да преживяват в тежки условия за изключително кратко време. Сега, няколко думи за условията в Якутия, нали, всичките тези, тези животни а, са еволюирали очевидно за да се справят с доста суровите условия, с температури. Средни температури а, по време на дългите сибирски зими от минус 30 градуса, средни ага, температури. Ага. Сега, а, от друга страна, целогодишно амплитудата в Якутия е брутална. Нали? Якутските коне трябва да се справят с амплитуди от минус 60 до плюс 40 градуса. Сега тези екстремни условия са доста силен стимул mm -hmm. за проявата на такива бързи еволюционни промени, които не са особено характерни. Сега те, съответно, животните са развили редица особени способности, не характерни за другите видове коне, които знаеш ти. Например, те могат на първо време да издържат на тези температури много по-добре от а, другите породи, като са развили тази си способност много по-скоро, отколкото бихме очаквали. А, сега, за целта учените, какво са направили? Те са сравнили а, еволюционните промени... Това руски учени ли са? Руски Добре учени. Са. ще спра да им се подигравам. Сега, и. те са сравнили еволюционните промени от други животни и се оказва, че якутските коне може да се окажат най-бързо адаптиращите се животни в арктическия регион. Въпреки, че арктическия регион, поначало е място, с много враждебни условия, конете цепват всички по скоростна еволюция в момента. А, какво позволява на тези коне? Не само да оцеляват, но и да процъфтяват в Северен сибир? Ами, от една страна, според учените, отговора се крие в способността им да забавят метаболизма си и да изпадат в така нареченото сцепенение. Торпор е по- научния термин. Сега, много видове животни използват тази способност, за да преживяват неблагоприятни условия, като например студ, жега, дори горски пожари, сезонни наводнения и така нататък. Като примери за това са катерици, мечки, много гризачи, прилепи, ехидни, жаби, Европейският таралеж, също неблагоприятните условия на зимата, ги преживява като изпада в такова състояние. Но за всички тези видове, тези хибернационни състояния са сезонни. Тоест, те забавят метаболизма си в продължение на седмици, месеци, понякога цял сезон. Mm. Якутските коне обаче изглежда го правят това нещо всеки ден за няколко часа. Е! Yeah. Учените са нарекли това нещо това поведение стояща хибернация. Като а, този вид, коне са единствените коне, които могат да правят това със сигурност, но са един от малкото видове, за които изобщо това нещо е наблюдавано в природата. А, наскоро гледах документален филм за някакви животинки, които живееха в високопланинските райони на Еквадор които имаха такава способност, някакви гризачи пак. А, сега, как учените са разбрали, че якутските коне са придобили тази способност в резултат на бърза адаптация? Това е логичният въпрос, защото някой ще каже, ми те винаги са били там и дълго време имали са хиляди години да се адаптират към тези е, ужасни условия и съответно те са го наследили това от своите сибирски предшественици. Сега, ако ми кажеш, са вкарани през 85-та година. От... Сега, сравнявайки геномите на днешните якутски коне с тези на местните коне от 19 век и тези на още по-древните коне от преди 5200 години, същите руски учени са установили, че якутските коне не са директни наследници нито на един, нито на едно от древните местни видове. Хм. Привнесен от някакъв. Оказва се, че са доведени заедно с мигриращите япкутски племена преди едва няколко стотин години. Ха! Което за еволюцията и за е... няколко стотин години те са фундаментално различни от всички други конски породи, които познаваме. Сега гените отговорни за гъстотата и за за гъстата и дългат дълга козина на, на тези коне, а, както и техния по-малък размер, спрямо а, други по-едри коне, хормоналната динамика метаб... и промените, способността им за регулиране, финно регулиране на метаболизма, са основната причина, тези коне да се справят толкова добре с такъв климат. Всеки друг кон е труп. Няма да се чувства добре дълго време. Нали? А. А, не знам дали ще оцелее, но сигурност няма да дава поколение, а и малките жребчета със сигурност няма да могат да оцеляват на тия враждебни условия. А, съответно пък учените нали, са установили, че те могат да забавят сърдечния си ритъм и метаболизъм, да, повиш... да понижават телесната си температура за няколко часа всеки ден, което в трудните за оцеляване условия на сибирските зими може да е основната причина и основната разлика между оцеляването и сигурната смърт, намалявайки телесната си температура и особено ограничавайки кръвоснабдяването до жизненно важните органи във вътрешността на тялото, намалява много загубата на топлина, mm -hmm. която се отделя от повърхността, която е изложена на външната среда. Съответно, как е станало това нещо и животните в рамките на няколко поколения, защото конете, макар че са а, животни, които могат да се смятат за плячка, те са тревопасни животни, те са сравнително едри животни, които живеят дълго време. Да вече споменахме, че <към> ускорената еволюция е характерна за животните, които живеят кратко и дават по... голямо поколение. Но... Конете не са такива. Възможно е тук да е следствие? Не знам дали са проследили всъщност откъде са мигриращи тия кутски племена, но те предпо предполагаем може би идват от юг с всичките тези, нали, носейки си конете със себе си и в един момент да имаш а, едно такова радикално събитие, да, буквално предполагам 90% от цялата популация от конете да Измира и да имаш един ботал от такива, които са оцелели. Mm -hmm. и, и, и реално днешните кутки коне, които, които виждаме, да са поколението на няколкото оцелели индивида. Много вероятно е да е така. Които са си криели тая мутация, или Те са, това е глупост. Това, това... са много, множество мутации. Една да, мутация да, да, не може е глупост, да им даде всичките да тези качества. А, Те, са, сигурно са това е вследствие на множество мутации, а със сигурност го има фактора човек. Да, и съвсем изкуствени да, отбор. Да, да. Вероятно, стопаните на тези племена, на тези коне, нали, хората от тези племена са забелязали, че някои коне оцеляват по-добре, че имат по-гъста козина, съответно чувстват се по-добре, дават по-големи поколения, съответно на тях им е давано възможност по-често да се размножават и така. И, и ние хората сме им помогнали. Да. Защото ни е било в наша полза тези коне да се адаптират максимално бързо към тази враждебна среда. Категорично. Представям си кожух от такъв кон. А, <сълз> ужас. Представям Тука... си от такъв кон. Да. <сълз> и <ще> ни убие. <сълз> да. Не си ли ял кон? Ял съм, разбира се. Конски сучук. С прискърбия. Ял, После и казах. После ли, разбира После и казах. О, да. о, тя така сигурно е яла и заек. Не, не, не. Не, май е яла. <сълз> заек е май, яла май, повече, повече, ама кон и беше по-тъжно. Най-разнообразният зеленчук Никола е следващата новина, което гледам го от няколко минути вече и дори да мога да разбера какво точно имаш предвид. Първо, при да почна да си говорим за тази тема, Петко, искам да развенча един мит и да го фърля в кофата, заедно с мита за Дядо Коледа. И това е, че според биологията термина зеленчук не съществува. Чакай, чакай, има как, такъв се чувстваш, мит, как се чувстваш, Петко? Как така не съществува? В, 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 в ботаниката няма зеленчуци. Не. Е, така се чувства детето ти, когато за първ път като разбере, че няма да я коледа. Да, то това е малко като разбрах, нали, че домата е плод от кулинарна гледна точка. Не, от ботаническа гледна точка е зеленчук от кулинарна. Така да, ли беше? Да, абсолютно. Значи зеленчука не също е съществува. кулинарен термин, не? не? не... Кулинарен термин. Той не е биологически. Обикновено зеленчук наричаме нещата, които не са толкова сладки и не ядем на десерт. Точно така, да. А, ги, а, са такива, които. На които им слагаме, на които им е удобно да ми сложиш сол. Аз така разграничавам. Така разграничавам плода от uh, зеленчука. Ама ако... и зеленчуците не растат по дърветата? Има ли логика? Mm, не винаги. Защото има хлебно дърво. Хлебно дърво? <laughs> хлебното <laughs> дърво, то, това от което се правиш, кажи го, това е, го, е това индийската подправка, не? е за него ли говориш? Не. не, не, хлебното дърво, от него се прави хляб. Абе, да гледай си, Рад. Това са глупости, хлебно дърво. Добре, ти докато проверяваш за, хлеб... го проверя за хлебно, хлебно дърво. А, не, но прав си, наистина, повечето плодове са на, а, нали, mm -hmm. са на дървета. И не се сеща. Ама не, обясни да... го това разграничение. Това е много интересно сега. За... Как, как те Добре, ето авокадото, примерно. Плод или зеленчук? Е, плод. Mm. А, сол или захар му слагаш? Mm, е, сол. I mean... Ето. Добре, не хубаво. Според мен това е. А, бе, да, хлебното дърво си го спомня. Това, това не беше ли с най-големите плодове в. Едно от... в природата? Абсолютно. Да, един от най-големите плодове в да, природата. Да, да, да. И то също е много интересно. Както вече знае плодове зеленчуци не съществуват. Така че как ги наричаме ваникова тогава? Всичко <laughs> е. Всичко. Плодове. Е плодове. Таниката е плодове, нали? В някои случаи, тъй като някои от зеленчуците по същество, чисто формално не представляват плода на растението. Например, при картофите ние не ядем плода на картофа. Не му ядем корена там. Ама ядем грудките, да, които корените, които са всъщност май видоизменени стебла, ако не се лъжа. А, и, и, на моркова пък да. е корен, нали, категорично от групата на коренополите, както са всички ряпи и там цвекла. Земна ябълка. Земна ябълка, включително. Обичам. Аз много обичам, да. Yes. А, голия. А, но. Сега връщаме се отново на зеленчуците, които разбрахме, че всъщност най-често са плодове. И тук е моят въпрос да те попитам. Знаеш ли, че една група зеленчуци, за които ние имаме различни имена, всъщност са един и същи вид? Биологичен. Сега какво ще ми кажеш, че чушката и краставицата са едно и също нещо, така ли? Кои са тия? Ми и сега ще ги изброя. Айде. Е, я да познае нещо или не? Не. А, ще... Те са Шока, ще... Но са едно и, едно и също. Достатъл... Нещо. Абсолютно едно и също. Ага. Зеле, броколи, брюкселско зеле, карфиол, келто, така. И някои други салата подобни зеленчуци. Е. Всичките са един и същи биологичен вид. А те няма какво да се Те изглеждат доста различно. Фундаментално различни. Да. Нали, в смисъл, кой не би, изгреш... кой не би а, а, разграничил. Би ли нали, брукселску... бил виновен някой? Або... Брукселско зеле от зелка. Да. Класическа. Нали, смисъл... Всичко това е зеле. Да, всичко това всъщност е а, представител на вида, брасика, Оле... Олерацея като Олераце, като съответно това е обособения биологичен вид, но това, което ние наричаме тези различни зеленчуци с различни имена, които имат, изглеждат по фундаментален начин самите растения, които ги дават тези зеленчуци, а, всъщност са продукт на селекция. Е да, да. ние сме да ги Селектирали до няколко в няколко различни направления до такава степен, че сме получили няколко много различни зеленчука. Да, е това ми е любимото някой, като яде да е, да, да, днешни зеленчуци или моркови и твърди, че е да е палео диета. Нали, Видял е палео човека морков през живота си. Както и да. Сега вариациите, които сме селектирали в този един единствен биологичен вид, са толкова разнообразни, че някои учени наричат зелето кучето на зеленчуците. Кучето. Да, брасиката. Ами кучето. защото зелен. Ами защото кучето с всичките му разнообразни породи а, е фундаментално различно. Като можеш да сравниш Чихуахуата с някой Док или сам Бернар, те са един и същи биологичен вид. Да, да. Ако да ги анализираш, но те са толкова различни. Толкова различни, че сега. Толкова са разнообразни сортовете на брасиката, колкото са разнообразни и броите кучета. Сега, интересното при този конкретен вид растение е не толкова селекцията, защото селекция сме правили на най-различни. Това е част от нашата земеделска практика. В повечето случаи прародителите на растенията, културните растения, които гледаме в наши дни, са почти неразпознавани да. от дивите си предшественици. Сега, селекцията не е толкова изненадващо. И е, че има много примери, при които един вид. Нали, сега, имаме, както казахме, много видове, много примери, в които един вид се селектира, развъжда по различни начини, за да се засилят определени негови качества, като например цвят, вкус, аромат, размер. Това е ясно. Това е основният двигател на. Селекцията. Извиня, не мога повярвам, че от това растение, брасиката, сега я виждаме на живо, да, което да е би... някакъв плевел. <сък> и, от да. това, и това е зеле. Да, това всъщност е зелето. Кой това? го е хванал това и е решил да го прави на храна? Най-интересното петко е, че при тези различни зеленчуци и по-скоро техните сортове, които са развити, са получени в резултат на развъждане и селекция на различни части от дивото растение. Чак сега. сега, ще ми кажеш, че брокола е цветето, зелето е. Грудката, Селекцията, не е грудката. Селекция в посока на оптимизация размера на листата на дивото растение са дали Кейла. Mm -hmm. Селекция в посока оптимизация размера на крайните цъфтежни пъпки ни дава зелето. Ha. За размера на стеблото ни дава лапаша. За размера на страничните пъпки. Води до брюкселското зеле. Селекция по посока на оптимизация на стеблото и цветовете ни дава броколито, размера на групичките цветове пък карфиола. Много яко. Брутално, нали? Ха! Как е. Как? <laughs> Супер е това. <laughs> и сега а, не сме. А, не само, че в крайна сметка сме получили различни зеленчуци, а и техния вкус. Консистенция и хранителна стойност също са доста различни, за което може да свидетелства абсолютно всеки човек, който е ял няколко от тези неща, които изборих. Сега, всеки тип селекция до определен зеленчук го е направил също и по-адаптиран към определени условия на средата. Това е характерно и е характерно и за брасиката. Като дивата брасика, според сегашните ни свидетелства, е опитомена някъде преди две. 3000 години, но, но по това време, когато тя е опитомена и а, как да го кажем опитомена, по-скоро е удомашна е. Да. Не знам как да го наречем. Да. Тогава. Култивира. А, култивирана точка. Тогава не е имало борт на директорите, <сък> както има в наши дни, а, които да казват нали, как и в каква посока ние ще развиваме в следващата петилетка този задчук. Да бе да му се не види как това се случва случайно. И, съответно, различните народи по света, които са живеели при различни условия, са, primera... пр... са при... приели някакъв собствен метод за селекция, който от една страна да е адаптиран за местните условия на средата, да отговаря на местния вкус, култура и начин на отглеждане на културни растения. Съответно, по този начин, брасиката, която съществува под формата на поне 30 зеленчука в наши дни, се е развила от различни свои предшественици, които са за първ път култивирани в най-различни краища по света. Някои от тези 30 зеленчука в наши дни са напълно непознати, защото до ден днешен те се отглеждат само от лимитирано количество хора, живеещи в някакви много ограничени, изолирани общности. Така че все още може би има някакъв а, братовчет на Брасиката на Зелето, който не сме опитвали като вкус, и може би ще ни изненада. Е, гати. Да, това е супер, супер, много интересно. Сравнително малко се знае за еволюцията на Брасиката. Те първо разбираме все нови и нови неща. А сега, друга причина, поради която учениците се интересуват от облагородяването на брасиката и нейната еволюция, е, че научавайки повече за тези механизми на селекция, които, използвали, които сме провели ние хората по време на тази изкуствена, изкуствена а, изкуствен отбор. Uh, и съответно хибридизацията, която са прилагали стопаните в продължение на столетия, uh, съответно, ние, знаейки повече за това, ще имаме повече информация за нашите възможности за такива силно селектирани видове да се хибридизират и в наши дни, да се получават, защо не, нови сортове или пък нови. Абсолютно нови растения с нови качества. Ама верно, това случва ли се в днешно време? Някой да се опитва да хибридизира и да създава нови зеленчуци? Да, представи, представи, си, се случва, нали? представи си, някой решава да хване едно диво растение, абсолютно диво, и да получи, в крайна сметка, селектирайки го целенасочено. Некозеле там, нещо огромно. Да, громно... дори използвайки съвременната молекулярна биология <към> и методите за индуциран мутагенез, uh, CRISPR, <към> дали, генна редакция и така нататък. Това нещо, предполагам, че може да се uh, компресира във времето до, до, до такава степен, че в рамките на кариерата на един учен, той може фундаментално да промени един див биологичен вид. <към> и знайки повече, уроците от тази брасика могат да ни помогнат ние да опитомим видове, които Никога до сега не сме си мислили да го правим. Да, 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 да. Това е да. супер, супер интересно. Нали, аз като човек, който обичам винаги да опитвам нови неща в кулинарно отношение, съм авантюрист. Бих се оценил като такъв. Да, да, да. А, това ми е страшно интересно. А, сега това по-добро разбиране на тези процеси пък а, може да ни даде възможност и да опазваме по-добре дивите видове растения като създаваме нови сортове или пък за присъздаването на нови сортове растения и животни, защо не? Да, да, и животни. Е, това е, да, в смисъл, една мълба към колегите учени, колегите, аз пък къде се сложих, към, към учените от хранително вкусове в Пловдив, чакаме дърво, което произвежда бекон или нещо от този род. А, но, а, сетих се, нали, да, ботаниката често пъти бива подценявана, Никола, но За Защо също... петко дърво не мога прави? Бекон? Месоле? Да. Е, там растителни, животински клетки. Какво представлява месото? Хлорофи... Месото, какво представлява. Това, което наричаме месо, какво е? Всички ядем слънце, фундаментално Никола, И... Не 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 не, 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 чак така. <съща> не, да, да не Студено, Студено. А, какво е месо? Да. Тиеш магазина и видиш месо, какво виждаш? А, Това червеното. Какво е? А, кръв. Не. А... Виж как ме фана сега да тясно. Има и кръв. Но... Не, то няма Вижиш кръв. И друго. По-скоро в Вижиш месото тя не се ли отекла. Ами... Мускули, не, бе, нико... бе. De, да, измисъл. Мускули. Това, което наричаме месо. Мисля, че очевидно ли кое? мислих, че търсиш адем... някакъв друг отговор. И адем мускули. Да, ми е, да. И, живот, mm. растенията нямат мускули. Нямат мускули. Може и да а... а, Ами, можем да им сложим мускули. Само, че мускулите, за да за да се получат съответно техните влакна. Те трябва да бъдат стимулирани по някакъв начин. Тоест, .е. трябва да имаш и нервна система. Да, тук и пак не става смисъл. Ние тия растения, ако така ще ги променяме целенасочено, те в един момент могат да решат да извоюват своята независимост. Тъкмо това ще я кажа, че това ми напомня на Дене на Трифидите, една от най-любима моя е, фантастична да, книга, да, да която горещо да. препоръчвам. Страхот Никола, ми на мен ми се дояде вече 1500 неща, ми се приядаха. А ти че да имаш зеле, чут. вече споделих имам, началото, да, да. имам да. Зеле, вкъщи, пива с зеле, малко е, мускули, ду... мускули и как, и бър, как се нарича това? Брухия, бър, бър, за брасика. И брасика, да. да специално това е моето предизвикателство към теб, докато вечеряте днес с семейството, да, да им разкажеш за и че всъщност това, което ядат е продукт на една много целенасочена селекция, която е протекла в продължение на хиляди години. Никола, трябва ти кажа, слава богу, че записваме с теб с тези епизоди, че се намирам да кажа нещо интересно на децата си. А не, да си ме обичат да се още. като пукел на да. масата е, си траш. Точно така, да. Не, не е така. <laughs> О, oh, добре, приятели, обичайте ботаниката, да не натрефите е страхотна лабаш. книга. Я ще е лабаш. Кой е да е лабаш? Аз са, обичам много. Ма купуваш ли си? Или купуваш ли? Освен коре село, Купувам там да ти пробута няко, лабаш. Много е приятен. Особено като го обелиш с очица и черен пипер, ме ми е много вкусно. Сурово. В смисъл някои хора го, го готвят. Не съм готвил лабаш. Ако някой от вас е готвил лабаш, нека сподели рецепта да сподели рецепта сега и да се и за винаги. Да, по-скоро да, за винаги. Добре, ами хубаво. Благодаря ти, Никола. А, благодаря ти, Жоро. благодаря ти, Явро Пачовски, за съответно и за и Аз за благодаря злък. на Невена, която доста ми помогна с част от съдържанието А, ето, ме, биш, да. Имаме си консултант вече по тази... такова. Мисля, че Никола ги знае тия неща. Знае ги. <laughs> знае ги, приятел. Абсолютно ги знае, например, виста. Не веднъж съм го казал това, например, да седнеш да пиеш бира с Никола и си мислиш, че му трябва някаква подготовка, за да ги сплюва тия работи. Не. А, така. А, ако искате да видите Никола, се запознаете с него и да пиете бира с него, може да това нещо да се случи на от живите събития. 26. Приятели, само след няколко дни нашето събитие в Моймонарника, среща с истински астронав, купете си билети сега и на 2 юли събитието ни за енергията в кинокабана, купете си билети пак сега. Ако ви харесва това, което правим, може да ни подкрепите в сайта patreon.com на черта RACIOBG, да си купите книга, да се към този канал и към нашия а, подкаст, как се нарича това? Feed RSS или там както се, както се нарича. приятели, благодаря ви, че ни слушахте. Благодаря ти отново, Никола. И на всички вас желаем здраве. Пожелавам ви да ядете повече зеленчуци и да сте тук с нас и следващия път. Чао!